не от суета, а като знак за чест и статус. Булката традиционно носи дълга, богата украсена ромка, много злато, символ на сигурност. След сватбата, домъчната жена покрива косата си в някои групи, важни обичаи, почет към родителите, строги правила за поведение между родини, понятието мариме, чисто, нечисто, морални, интересни правила. На 14 януари ромите отбелязват Бабу Васил, наречен още Василица. Празникът е известен като ромската нова година и традиционно се празнува от 13 до 15 януари. Най-важен е обаче 14 януари. Смята се, че на този ден е важно какъв човек ще прекрачи първи в прага на дома ти, защото такава ще е цялата ти година. Една от легендите е, че Талбът решил да отдаде ромите в морето и тогава светецът им пратил ято диви гръцки и да отнесли даващи се роми на брега. С тази легенда е свързана вечерята на 13 януари. На трапезата се слага птиче месо от гъска, петел или кокошка. Членовете на семейството си прощават всичко, като се целуват взаимно ръка. След прощаването най-старите, бабата и дядото разчупват питката на двене, за да се види на кого ще се падне късметът. След това всяко дете се отчупва парче от питата, като първата капка не се изражда, а се увива и се поставя под отвладността. Вярва се, че това, което спрящат само през тази нощ, показва какво ще се случи през настъпващата година. На Василица сутринта децата обикалят съседските къщи и спомагат за здраве, благополучие, късмет и плодородие. Василица! Грамотата, за мен е чест наистина да бъде в класната стая. Нека този пъзел с този красив български мотив, който събира къщата, която е благодат за всички етноси, да бъде в класната стая в училище. 1000 бройки. Всички ще участват. Ами добре беше, пътя беше дълъг, ама нормално, варно до тук. Добре сте дошли. Добре сте дошли. Еми аз ще искам едно циганско кафе, ако може. Италиански кафе. Ти? И коша кеш. Малката ми дъщеря в Германия, синът ми и той също има. Благодаря бащи. Ето синът ми. Това е нашия кандидат, да. Да, уча. 10 класа в момента. Мисля, след като завърши да продължи училището, да стане адвокат. Ще видим докъде ще го докара съдбата. Да, таман за нея ще Обаче вече е време да съдим. Да, нормално, това са нашите традиции от поколение на поколение. Еми, да почнем по темата. Да попитам вашето момиче, нали няма да е някакви приятели, такива момчета. Много е сериозно нашето момиче, но нашето момиче не може да се чуе лошо. Чай бари е, нали? Добре. Еми, да почваме по темата. Колко пари? Цена на парите? Еми, разбира се. Какво ще кажеш за нашето момиче? Рома, нали знаеш, че аз не искам много тя да се жени, искам още да учи, да се следва. Ама крайната дума е твоя, както решиш ти. Все пак, ако не оженим, ще ни се смеят хора, ще почнат да говорят за нас. Да, така е.
Значи, аз мисля, че е време да се... Ами да, тя все пак е малко момиче, нормално. Да. Ами, добре, момчето, какво ще каже? Хареса ли? Ами да, харесва ми хубаво момиче. И вие сте с него. Да. Само искаме, защото нали, жена ми е чипчийка. Давате ми права да я научим и вашата дъщеря. Също си на ваша отговорност. Добре тогава. Кажете цената ви. Ами, цената е 50 000 евро и 20 стандарти. Как да звучите? Еми, трябва да го обсъдим с... Хайде, Роби. Ами Рома, той истина ни я иска. Ние пак сме заможно семейство. Да, разбира се. Що да не го Ама сигурен ли си? Това не е за един ден и Аз ден. сигурен съм, искаме. Това е за цял живот, нали знаеш? Ти дъщери, какво мислиш? Еми, добре тогава, да отидем да си стиснем ръцете. Да не чувствата вълката.